Imaš eno pilota? Imam. Da, a što ti podam te? Kak se podred, защото не съм изредени. А, чакай да ти дам това. Това си има един цял мрежа. Не, аз съм си отбелязал тук, чакай. Как, как е подред, бе? Втората липсва. Ето. Втората. Да. Може би тук се да заведем. Oh,
Александр Жанкевич, чую вам. Спасибо, Жанкевич. Смолинский, Жанкевич, Жанкевич.